Здравейте на всички, аз съм Неси. Днес играем Five Nights at Freddy и в момента съм на втория ден и в момента е 2 часа. Какво е това? Аз пък не знам. Сега. Не ми каза, че сега почна от начало. Да не ми каза, че сега почна от начало. Не, моля се. Значи сега знаем, че има лисица. Ако се чудите къде играя от Facebook. Вече във Facebook на Five Nights at Freddy. Всичките части. Не знам защо, но тук ми е локнато. Не, вече не е локнато. Добре, ме се игра. Аз вече знаете, че игра лисица. Това пак не слушах, то съм много повече. Те сложим за това време. Едва 12 часа е. Насирането почва към 11 часа. Ще пазим така, още 12 часа. Както ви казах, насирането почва към 1 часа. Аз съм готова. Не съм насирана мощно. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the camera remains off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Да след сега отново дойде. Да кажем, че не. Ох, слабо. Щом насирането да почва. Почна са. Къде е таз? Сега мен ли ме сега се забиш, Мен ли се забиш? Къде? И другият тръгнал. Майко! Не бе! Бе, къде е пилето? Аре ма, ко стана е? Не ми се цъка. Аз се локвам. Тука. По принцип, като се доближа тука, локвам аз. И ще пазирам за малко клипа. Е доста панаре тука. Има някакъв проблем, като снимам и не ми се зарежда толкова бързо цъкането. И трябва да спадна цъкане. Сега им дали доста панаре тука. Да, тука е. Скоро стане сега. Добре, тука е. Ма гледай. Не е тук. Кой стана сега? Тоест къде отиде? Май отиде тука. Той още си седи там. What? Тук е по-отворено. Това не ми харесва. Това още е там. Това също е тука. Не знам какво ще правим, ако всички тръгнат. Сме и 2 часа. На мен ми се е свил стомаха. И ще умрем всеки момент. Имам това чувство. Айде, чекайте, сняли съм мръднат. Това е тука. Това все още е тука. И това все още е тука. Май са. Може се. Защо тук? Това
Още тук има града в тъмното. Това е тук. Защо ми се оставяш тук нещо ме гледаше? What? Това тук ли е? Да. Така си тук. Аз съм готова лисичката да ми дойде всеки момент. Сега да идем. Чакайте ли лисицата? Няма да... Как да изляза? И да бе, човек. Това беше за сега. Очаквайте втория епизод.